Айде, Насе, дай да видим сега какво прави въдицата. Много ми е интересно въдицата какво прави. Верно ли? Наска, трябва да се опиташ да го придърпаш към тебе. Не влизи навътре да не вземе да тако. С Наската се забавляваме на струма. В момента закачи някаква много яка топалка. Ама чакай, гледай другата въдица да не... Тук ето го. Ти не го ли виждаш? Аз го виждам, ти не го виждаш. Така. Дърпи, така натам дърпи. Добре. Насе. Дърпай, така, лекичко. Добре. И подводницата, Оп. Така, айде, готов си. Можеш вече да го... Yes! Добре, Насе. Това са рибите. Струмските. Това Наси ти фана най-големия. Това е вече добре. Браво. Я да видим. Така. Добре, Насе. Добре. Браво. Айде, оживарника. Кеп, Днеска си изкарахме много хубаво. Събрахме тук всичките говеда. Продължаваме риболова. После ще покажем резултата. Така, Насе.